Аз се казвам доцент доктор Димитър Маринов и съм преподавател по български език в Варненски свободен университет Чернорезец Храбър. Ръководител съм на подготвителния курс за езикова и специализирана подготовка в това висше учебно заведение, намиращо се в прекрасния град Варна. Обучението се осъществява с чуждестранни студенти. Съгласно учебните планове, ние имаме възможност да обучаваме студентите основно на два езика, на български език и на английски език. Живея тук от миналия август и изучах тук български език при Свободния университет. И сега ще следвам информатика и компютърни науки. През тази година познах добре много неща за български език и курсовете са много помагнали. Языково курсове бяха полезно и интересно обучение. Учителите господин Маринов и госпожа Неделчева много хубави учителя. Те отговори на всички наши вопросы. Те говори за культура на България, за языковые особенности. Аз много харесвам този университет и аз избрах интериорен дизайн. Защото това е как интересна професия, която ще е полезна на бъдеще. Езиковия курс помогна ми да разбера български език. Аз поступих на бакалавра графичен дизайн в Варненски свободен университет също. Бяхме с група в археологичен музей. Това е мой любимият музей в Варна. Аз избрах Варненския свободен университет, защото харесвам местоположението му близо до морето и близо до Варна. Но не в само сърцето на Варна, защото тук е много тихо и спокойно. И също много обичам българското време, слънчево и топло. Избрах специалност информатика и компютърни науки. Аз много харесвам български език. Аз съм много благодарна на нашия преподавател Димитър Маринов. Ние правим всичко възможно в обучителния процес да включваме, освен на тези модерни, иновативни методи, технологии на преподаване, на обучение, за оптимизиране на образователните резултати и специални часове, в които запознаваме нашите студенти с особеностите на българската култура. Студентите са изключително доволни от този начин на провеждане на изнесени занятия и това наистина им помага да се приобщят по-бързо към академичното семейство на Варненски свободен университет.